Тарам! И вече и ние предлагаме най-висококачествения обков на земното кълбо с световно известната марка Blum. Австрийско качество, без компромис, за вечни мебели. Ако искате да имате качествена мебел с качествен обков, това е марката Blum. Най-качественият обков, който може да съществува на земното кълбо. Сега ще ви покажа какво предлагаме на марката Blum. Панти с плавно затваряне, Blue Motion, тип On. Абсолютно всички видове панти предлагаме на световно известната марка Blum. Тип онове, така наречените пушове. Абсолютно всички цветове и така нататък. Legra Box, всички цветове. Абсолютно всички цветове, големини и така нататък. Също така, Aventus. Абсолютно всички видове. HK, H6, HF. Абсолютно всички, които се произвеждат с марката Blum. Заповядайте в нашия магазин в град София. Бързо обслужване, складови наличности и за повече информация може и да си закупите и онлайн на jesurgroup.com.